465, 466, 467, 468, 469. Не виждам да има предложение. Подлагам ги на общо гласуване. Който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Минаваме към част 3, административно-наказателни разпоредби. Колеги, в част 3, административно-наказателни разпоредби, в член 470, 471, 472, 473 няма направени предложения. Вижте дали има нужда от редакции в зала. Има ли предложения в зала? Не виждам. Подлагам ги на общо гласуване от 470 до 473 включително. Който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Колеги, в член 474 има направено предложение от госпожа Цачева и група народни представители. Заповядайте. Смисълът е ясен. Предлагаме по-високи санкции за хипотезите на използване на публичен административен ресурс. Добре, да запишем. Беше коментирано в предходни заседания използване на моторни превозни средства и така нататък, в частност за леките автомобили. Затова предлагаме при неизпълнение по-висока санкция. Да, предложението мисля, че го разбрахме. Въпроси, коментари има ли? Заповядайте. Аз не възразявам. Втората санкция ми изглежда малко прекомерна, така или иначе в 400... По 185 какво е нарушението? Само момент, горе-долу да направим някаква аналогия с други... Сега, например, вижте, като направим някакви корекции в основните текстове, сега нека да се върна малко назад, защото исках да се измеря санкцията, която предлага госпожа Цачева. По член 473 санкцията, която е аналогична от 1000 до 3000, от 3000 до 10 000. Това е за 185, в който основния текст, който сме внесли, се предлага да се забрани поставянето на предизборни и агитационни материали извън предизборната кампания по републиканската пътна мрежа и общинските пътища. И тогава може би е съотносимо от 1000 до 3000 и от 3000 до 10 000. Но тук, тъй като редактирахме основния текст, по който налагаме нарушение, го оставихме за предизборни агитационни материали извън предизборната кампания, което е леко прекомерно като санкция за каквито идеи агитационни материали. Така че, нека да ги намалим тук санкциите. Госпожо Манолова, няма как да се съглася с вашите разсъждения, защото в 473 ние поставяме от 1000 до 3000 за поставяне на билборд, на агитационен материал. Ние променихме основния... Извинявайте, може ли да не сме в диалог? Заповядайте да чуем тези въпроси, антитези, за да вземем решение, да стане ясно на всички. Заповядайте, госпожо Цачева. Аргумента ми е, че като административно решение, нарушение с оглед на обществената опасност, която то съдържа в себе си, ако не бъде спазен на нормата на кодекса, използването безплатно на публичен административен ресурс безспорно ще доведе до неравнопоставеност на субектите в изборния процес. И заради това, за да има равнопоставеност при неизпълнение на текст, който ние изобщо бяхме против него, спомняте си, сме предложили завишени санкции. Разбрахме, госпожо Манолова, имате думата. Госпожо Цачева, аз не отказвам да разсъждаваме по вашето предложение, просто ви връщам на член 473. Защото направих една аналогия къде има такива санкции. В 473 са предложени същите санкции,
за нарушения по 185. Затова използвам случая, без да се изказвам по вашето предложение в момента, да се изкажа по член 473. И да кажа, че предложената санкция от 1000 до 3000 и от 3000 до 10 000, предвид, че променихме текста на член 185, е прекомерна. Така че ви предлагам да бъде намалена в 473, после да обсъдим вашето предложение за публични административен ресурс. Колеги, стана ли ясно предложението на госпожа Манолова? Тоест да се върнем в член 473, алинея 2. Нали там, това е идеята? Да, и там да стане от 3 до 1000 и от 1000 до 3000, както от, от 1000 до 3000. А може ли да чуем как звучи в редакцията на... След прередактирането 400, т.е. 185. Забранява се поставянето на предизборни агитационни материали извън предизборната кампания. Точка. Отпадна по републиканската пътна мрежа и общинските пътища, т.е. забраната вече е и за това, и за всички останали материали агитационни, предизборни. Т.е. е забранено да лепиш плакати преди старта на кампанията, не само да ги опъваш, нали, по пътищата, но и на всяко друго място. Но сега, за това, че си сложил 5 плаката на друго място, преди да се стартира официално кампанията, е доста прекомерно да бъдеш наказан с 3000 лева и после с 10 000. Ние обаче поддържаме вашето първо. Колеги, разбрахме ли тезата на госпожа Манолова? Да, госпожо Цачева, заповядайте. Според нас степента на обществена опасност е много по-голяма. Макар и само с един разлепен такъв материал агитационен, извън предизборната кампания. Защото това отново поставя в неравностойно положение различните субекти. И ние сме по-скоро склонни да подкрепим вашето предложение в текста, така както е направено, а не с сегашната редакция, която ни предлагат. Окей, така, само че нашето предложение е било госпожа Цачева? Разбрахме ли, госпожа Цачева? Разбрахме. Госпожо Манолова, имате думата. Заповядайте. Правя формално предложение за промяна на санкциите в член 473, алинея 1 и алинея 2, както следва. В първата да станат от 300 до 1000, във втората от 1000 до 3000 лева, защото обръщаме ви внимание, че това ще се отнася и за тези, които не са си почистили плакатите след кампанията. Да. Те също са извън кампанията и сега 10 000 за това, че не си си прибрал плакатите. Нали... Се, че са съответно на тези грозни неща, които остават и кметовете по населените. Добре, аз съм... Може ли да не се прекъсваме само? До сега много добре вървеше. Много добре вървеше до сега, не се прекъсваме. Нека да продължим по този начин, още малко остана. Да, заповядайте, госпожо Цачева. Значи с аргумента, който посочихте, госпожо Манолова, че това са текстове, които ще имат отношение към премахване на агитационните материали от вече минала кампания и проведени избори, считам за още по-силен аргумент срещу вашето предложение тук и в подкрепа на първоначалния ви вариант, тъй като знаем, че с месеци след произвеждане на избори населените места изглеждат понякога ужасно от непочистени агитационни материали. Нека да бъдат задължени субектите, които са участвали и да има една правопрепятстваща норма като тази, която малко да ги респектира какво би им се случило, ако не си изпълнят задълженията. Добре, оттеглям си предложението. Колеги, чакайте за малко. Тезите ги чухме, антитезите ги чухме, предложенията са ясни, така че съвсем скоро минаваме към гласуване. Много кратко, господин Томалевски, ако имате въпрос, заповядайте. Благодаря ви, много искам да чуете моята теза. Кратко. В случая има наистина сериозна ситуация на неравнопоставеност. Защото една политическа партия, която има субсидия, ползва и субсидията, и даренията, и участва на избори. В същия момент имаме извън парламентарна партия, инициативен комитет, която също участва на избори. А санкцията е една и съща. Аз мисля, че няма никакъв модел на равнопоставеност тук. Колеги, не влизайте в диалог. Добре, аз се съгласих. Моля да спрем спора. Не, напротив. Мисля, че предложението е резонно. Вас ме разбрахме. Нали? От тук нататък първо гласуваме член 473, алинея 1 и алинея 2 с направените предложение за корекции в сумите от госпожа Манолова в алинея 1 от 300 на 1000, в алинея 2 от 1000 на 3000, който е съгласен, моля да гласува. 4. Тя го оттегли.
Не, не, добре, нека го има. Аз ще го направя. Да. Добре. Добре, е, има резон. Добре, нека го гласува 4 за сега. Ама толкова добре водихте до момента. Значи, добре, госпожо Цачева, оттеглено предложение го подлагате на гласуване, защото ви ще го направите те първа. Малко да се съберем и да продължим по този начин. Добре, колеги, приемаме оттеглянето. Минаваме към 444. Мисля, 474. Мисля, че всички тези, антитези се обсъдиха, включително чухме и господин Томалевски, подлагам на гласуване. Който е съгласен, колеги, моля да гласува за. 8 против, няма, въздържали се. 4. Аз ви подкрепих за публичния министър. За 12, за 12, против няма, въздържали се 8. Предложението е прието, тогава, колеги, считам, че предложението за мен е текстовете от основния текст, така че мисля, че с 474 приключихме. Да. Минаваме към 475. Госпожо Манолова, имате думата за мотиви. Това са санкции за лицата, които упражняват екзит пол в изборния ден без съответните отличителни знаци. Да, колеги, ясна ли е тезата? Аз считам, че малко не е ясна. А моля ви, дори се, нека да намалим малко тази санкция. Дори на вносителите считам, че май не им е много ясно това, поради не, проста на мен, причина. Значи, има санкции за лицата, които изпълняват различни качества по време на изборите, без съответните отличителни знаци. Да. Тук го добавяме и за анкетьорите на социологическите агенции. Да. Колеги, въпроси към вносителите имате ли? Не виждам въпроси. Обратни предложения, тези, антитези, редакции. Заповядайте, господин Попов. В 475 нали за него говорим. Я чакай малко. Което наруши разпоредбите, му се налага хем е лице, хем му се налага глоба и имуществена санкция за физическо лице. Имуществена санкция, по-скоро за юридическите лица, глобата е за физическите. От тази гледна точка може да тук с колегите да прецизираме текста. Логически бързи, ама чакай, те са съвсем различни неща. Колеги, да не бързаме и вносителя да си прочете текста, да, и вносителя, да, да види. Да, да. Това не е вярно, бе. По 204 е друго. Това е съобщение. Аз предлагам защо да отпадна. В смисъл, а къде са тия за застъпници? Колеги, оттеглям си изобщо предложението. Те, да. Така или иначе, анкетьорите на социологическите агенции, ако не отговарят на изискванията, биват изгонвани. Да не им налагаме санкции. Оттеглям изобщо предложението, което сме направили. Колеги, стана ли ясно? Вносителите оттеглиха предложението по 475. Подлагам на гласуване 475, ако някой няма редакционни бележки. Не виждам. Който е за, моля да гласува. 16 за, против, не виждам, въздържали се, няма. Член 476, 477, 478, 479, няма направени предложения, все пак още веднъж да видим. Редакции и бележки в зала имаме ли? Не виждам. Подлагам на гласуване общо, който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Член 480, госпожо Цачева, заповядайте за мотиви. Преди предложението, което сме направили в писмен вид, и то също се свежда до увеличаване на предвидените санкции по вносител, искам да ви обърна внимание на член 480, алинея 2.
който извършва агитация в изборния ден в нарушение на член 182 алинея 4. А член 182 алинея 4 гласи: не се допуска предизборна агитация 24 часа преди изборния ден и в изборния ден. Въпрос към вносителя: защо се предвижда санкция само за нарушаване на забраната за агитация в изборния ден, а няма за другата хипотеза на алинея 4 в член 182 санкция и за предизборния ден? Ама как? Алинея 4 и за двете хипотези, преди изборния ден и в изборния ден. Така, обаче вижте санкцията на алинея 2 в 480. Който извърши агитация в изборния ден. А да падне тук са и двете хипотези, да. За да бъдат и двете. Или да се напише в предизборния и изборния, или направо да бъде по стол. В нарушение на член 182. Да отпада в изборния ден, да. В нарушение на член, да. 182, за да се обхванат и двете хипотези в първоначалния текст. И другото е ясно. Напатили се от агитации в изборен и предизборен ден, предлагаме по-високи санкции. Какво? Още веднъж. Къде? Какви? Колеги, има ли въпроси? Всичко ясно ли? Мисля, че е ясно. Едно по едно ще ги поставим на гласуване. Първо. Има. Забавяйте. Кратко, точно и ясно въпросите към вносителите. Да, забавяйте. Благодаря, господин Карадена. Аз бих подкрепила по-високи санкции за агитация в изборния ден, защото нашата статистика и изобщо анализа на жалбите от последните избори сочи, че в най-голям дял имат жалби и сигнали към изборната администрация, свързани именно с агитация в изборния ден, предизборните помещения също, така че една по-висока санкция, не обсъждам този размер дали точно, но би могла да респектира. Тези жалби са най-висок дял и създават много високо напрежение в изборния ден. Това е твърде меко от 300 до 1000. Това е коментарчо. За 180. Разбрахме, че вие ще подкрепите народните представители, нали? Да, защото тук ще предстои да гласуваме. Госпожа Манолова, имате думата, заповядайте. 480 алинея 1 са другите хипотези на 182. И те са от първа до трета, са не се допуска предизборна агитация в държавните общински учреждения, лицата на изборна длъжност, синдикалните и работодателските не могат да провеждат, забранява се използването на държавния общински транспорт за предизборна агитация. Не, прекъсвайте, нека да чуем госпожа Манолова. Ако има нужда, ще поставяте въпроси. Заповядайте, госпожа Манолова. Тоест имате предвид, добре, нека ги увеличим, ако наистина такава е статистиката. Но... предложението на госпожа Цачева. Така, всъщност... има вносителя думата, колеги, нека да изслушаме. Забавяйте. Всъщност това е нашето предложение, като държи сметка именно и за подобна статистика. И за това сме предложили в алинея 2, вместо от 500 до 2000, да стане от 2000 до 5000 лева. Там трябваше само да се предвидят двете хипотези на 182 алинея 4. Това се направи, така че мисля, че можем да подкрепим това предложение, стига да бъде подкрит извършител. Нека само да имам повече възможност за преценка, да го направим от 1000 до 5000, в зависимост от тежестта на нарушението. Колеги, малко като бинго зала станахме, заповядайте вносителите. Не приемаме тази оферта. Добре. За долна граница, тъй като считаме, че административно наказващия орган в по-голямата част би се придържал към долната граница на санкцията, затова нека да остане така, както сме предложили. Добре. Колеги, вече всичко ясно ли? Има ли въпроси към вносителите? Благодаря ви. Значи подлагам на гласуване. Първо, редакцията в алинея 2, която беше направена в зала, да отпаднат думите в изборния ден, защото те се съдържат в член 182, алинея 4. Нали това е идеята? Благодаря ви, който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма.
Минаваме към писмените предложения едно по едно. В алинея 2 на член 480 думите от 500 до 2000 да се заменят от 2000 до 5000. Става въпрос за нарушение на член 182, алинея 4, нали така? Който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Колеги, в точка 2, в алинея 4, думите от 2000 до 4000 да се заменят, а не, да, да се заменят от 5 до 15 000. Който е за, моля да гласува. 4, 8. Вносителите, гласувате ли? В член 480, в алинея 4, има направено предложение от госпожа Цачева и група народни представители. Думите от 2000 до 4000 лева да се заменят с от 5000 до 15000 лева. Да, заповядайте. Аз не разбрах, че подлагате разделно на гласуване, защото това предложение не беше направено и считам, че те са във връзка двата текста. Няма как един да е подкрепен, а другия да не е подкрепен. Да, разбрахме. Подлагам на гласуване, който е за, моля да гласува. 12 за, против няма, въздържали се 4. В член 481, член 482, член 481. Заповядайте, госпожо Манолова, да? По 481 искам да направя предложение, тъй като аз признавам се, че не съм привърженик на прекалено високите санкции, защото те никога не се налагат, ако се наложат, падат. Но след като вдигнахме санкциите навсякъде, нека да вдигнем санкциите и за лица, които изнасят изборни книжа и материали от избирателните секции. Това според мен е още по-тежко нарушение от всичко, което изброихме до тук. Така че използвам челния пример на госпожа Цачева. И предлагам санкциите да са от 2000 до 5000 лева за алинея 1 и от 5000 до 15000 за алинея 2. Наистина... Колеги, има ли въпроси? Ясно ли е предложението? Има ли обратно мнение? Госпожа Цачева, заповядайте. Аз се извинявам, въпросът ми е към кой текст сме в момента, защото господин Шопов ме разсейва. 481... Прилагам вашите глоби към това нарушение, което е за изнасяне на избирателни кутии, списъци, бюлетини, което също е достатъчно тежко нарушение. Ще го подкрепим. Да, колеги, има направени две предложения. 480 алинея 1, санкцията да бъде от 2 до 5000 лева. Който е съгласен, моля да гласува. За 8, 12, 16. Алинея 2. От 5 до 15 хиляди да бъде санкцията. Който е съгласен, моля да гласува. За 12, против няма, въздържали се 4. Да, благодаря ви, колеги. Член 482, има ли предложения в зала? Има ли редакции? Не. Няма. Член 483... Не. Не виждам. Член 484. Не. Не виждам да има предложения за редакции. Подлагам ги на общо гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. За 16, против, въздържали се няма. Колеги, има предложение за заглавие на член 485. Заповядайте, госпожо Цачева. Оттеглям предложението. Това е във връзка с... Отегленото в днешното заседание, линея 2 на член 187. От тук проистича и оттегляне на предложението по 485. По алинея 3 и 4. Може да. Ли? Да. Значи, благодаря ви. Оттеглянето го приемам като желание да прегласуваме текстовете, защото вие го предложихте, ние го приехме в предните. Направо да ги прегласуваме. Ами... След като днес го оттеглих, мисля, че и го прегласу... се дублират. Те се дублират и останахме само в общия текст на 183.
Да. Да. Тоест, си го гласувахме. Ама, не, това, това е точно така. Тоест, да отразиш, че ама сме го гласували. Ама остава в общия текст. Тук са частни случаи, нали? Това иска да каже тя. Да, уточнихме се навсякъде. На 2-3 места имаше. Че махаме забраната за... Сега махаме санкцията. Добре. И махаме промяната, предложението, което оттеглям, предложението, което сме направили за промяна в наименование. Колеги, стана ли ясно? Има ли въпроси? Предложенията са оттеглени. Подлагам на гласуване член 485 по вносител. Който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Член 486, 487, 88, 89, 490, 491, 492 и 493. И 485 в основния му текст без предложението на госпожа Цачева. Ама то няма предложение, предложенията са оттеглени. Да, т.е. гласуваме 485 основния. Гласувахме го. Не сме. Гласувахме ли 485? 16 за. Да, да, гласувано е. Така, колеги, от 486 до 493, включително нека още веднъж да видим има ли редакции, бележки, въпроси, коментари, първо от народните представители. Вие само въпроси задавате за изясняване, евентуално уточнение, ако нещо ние не сме разбрали, за да сте в помощ. Колеги, има ли? Няма, заповедайте. Това може да е малко off topic, но напомням, би било добре думата ксерокопия да се смени навсякъде с някаква друга дума, защото в миналите избори това създаде сериозен проблем при възлагането на обществената поръчка, тъй като ксерокс е марка машина, а ксерокопия е нещо, което просто няма такава дума. Само това го подмятам, може да се измисли нещо. Това беше проблем. Ама... Колеги, 21 век е, технологиите много са напреднали и по тази причина сега аз не съм се замислял. Вие имате ли предложение за текст? Това е така, това е точно. Фотокопирна машина. Фотокопия. Ксерокопия. Вашето предложение е фотокопирна или копирна машина? Каквото решат експертите, просто припомням, то не е за машина, че... Ама е, и ние не сме експерти, ние сме тук лаици, народни представители. Ксерокопия няма такава дума просто. Значи фотокопия. Е, копия да бъде. И ако трябва в преходни заключителни разпоредби, ще дадем 4 дефиниции на понятието копия. То пакет. Предлагам систематично... Госпожо Цачева, пакета вие ще го дефинирате, защото е ваше предложение, което ние приехме. Така че, хайде да не се товариме само един с работа, да си разпределим. 495 имам предложение. Къде са предложението? Не имам предложението, така че... Ама не, нямам и предложението. Ето ви. Не. А това копирна машина ли се казва? Кой прави? А, не, в 94. В 94. Да, да, разбрах. Колеги, мисля, че зациклихме около една думичка. Сега толкова речник не разполагаме тук. Специалистите ни ни дават термини. Госпожа Цонева да измисли, за да си разпределиме задачите. Еми, може да разпитате тук там. Ние просто много се натоварихме с работа. Колеги, да се върнем към реда. Колеги, да се върнем към реда. Нашите експерти да отбележат, че навсякъде в изборния кодекс да намерим възможно най-точния термин на ксерокопия. Да, гласуваме ли го? 16 за. 16 за. Възможно най-течният термин да го намерим. Така. Сега, колеги, има направени предложения в... А гласувахме ли от 286 до 293? До 493 гласувахме ли? Не сме, от 286. 293. Да, да ги... Да, колега, който е за. 16 за, против и въздържали се няма. Колеги, 494, нека да бъдем внимателни и нашите експерти да се концентрират, защото
Тук от експертите са ми дали едни предложения да правя, а аз не успях да се ориентирам точно. Така, нека да видим за какво се отнася 494. 494, това са късането на номерата от бюлетините. Не, и предполагам чак. 265 алинея 1, 328 алинея 1, 427 алинея 1, нека да ги видим. Мога да ги... Да, нека единия текст да чуем. Значи, след като бъде допуснат до гласуване, избирателят получава хартия на бюлетина от член на секционната избирателна комисия, който откъсва от кочана с бюлетините непосредствено преди предаването и подпечатва с печата на комисията с получената бюлетина. Избирателят отива в кабината да гласува. Така, а алинея четвърта какво е? Няма алинея четвърта, само първи алинея. И не, 265, 328, 427 само алинея 5. Само алинея първи. 427 е алинея 5. Няма, първа. Няма, грешка. Първа. Не, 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 не. То първо го има в основния текст, има предложение за четвърте. Нека да видим това. Щом специалистите са го гледали. Сега, тук вносителя предлага една санкция от 200 лева, която е долната граница на общия текст, който казва по-надолу на следващия, че на лице, което наруши разпоредба на кодекса, извън конкретно визираните в административно-наказателната част, от долна граница от 200 до 2000. Така или иначе имаме санкция за това. Няма по-различно дефиниране на санкцията в тези случаи. Който наруши от членовете на секционната комисия това си задължение, отива по общия ред на 495. Кое налага да бъде отделен в специален текст? Или ако налага, санкцията не може да остане 200 лева? За съжаление, изчаквах да му дойде реда, за да го проверя. Извинявам се много, може би причината е моя. Аз го получих по този начин. Нека само да го осмислим. Примерно, 328, алинея 4. Нека да видим какво звучи. Не, алинея 4. Как... А, ви имате и алинея 4. Да, предложението е алинея 4 да се е добави... Е за този член, който сверява пък след гласуването номера на бюлетината с номера на кучана. А, сега разбрах. Едното е алинея 1, сега другото е алинея 4. Той не сверява само. Той полага и втори печат. Членът на секционната комисия, длъжностно лице, който не поставя втори печат на бюлетината и съзнателно прави гласа недействителен, той трябва да бъде санкциониран, и то не с 200 лева, може би по-сериозно. И отиваме в общата хипотеза. Не, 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 то не е обща хипотеза, нека да има ясно изписан текст. Ако трябва нов член да запишем, да не е в този, да не се губи, но втория печат не е задължение на избирателя. Втория печат е контролна функция на длъжностните лица. На секционната избирателна комисия. Така че ние санкционираме избирателя, като гласът му става недействителен заради нарушение на длъжностни лица, т.е. на членове на секционна избирателна комисия. Аз чак сега разбрах каква е идеята. Видяха, да. Значи експертите са имали правото, нека да му намерим мястото. Предлагам го или да направим нов член, примерно. Алинея втора на същия, значи член на секционна избирателна комисия, който в нарушение на съответните алинеи 4, 5, там които са, не положи втори печат върху бюлетината, нали, и там му слагаме санкцията, ама да не е 200 лева. Да, поне 500. Считам, че и тежестта на нарушението ще зависи от това на колко бюлетини не е сложил печат. Едно на една, друго е да има на 10 бюлетини без печат. От съответно тежестта на санкцията може да е различна или за всяка една. Областно управител ще го прецени. Колеги, имате ли коментари, възражения по това? Значи, на мен не го предложиха днеска експертите, дори не го бях обмислил, но сега вече го видях. Госпожо Цачева, имате ли
коментар. Аз мисля, че има резон това, което предлагат експертите, само че как да го направим? Аз имам въпрос. Да. Мисля, че по вътрешните правила нашата комисия има председател и членове. Като как така предложенията от експертите се оказаха в печатен вариант пред вас, господин Карадая? Защо ги нямаме останалите членове? Не, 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 от нашите експерти. Предложение на Карадай, от нашите експерти аз го имам. А, не ви разбрах и се извинявам към експертите на комисията. Не, аз не правя предложение от името на никой друг, освен мое име. Значи и предложенията на Обществения съвет, които са пред мене, ги правя от мое име и това го правя от мое име като предложение. Както и Националното сдружение. Аз си подкрепям предложението, което имаме за изцяло за отпадане на 494. Читам, че всички нарушения на текстовете, които са изброени, алинея 1 с алинея 4, се съдържат в 495 други нарушения. Има много по-съществени текстове, които са забранителни в кодекса, които не са били удостоени с вниманието да получат индивидуално разписана санкция и попадат в хипотезата на други нарушения със санкции от 200 до 2000 лева. Винаги във всеки конкретен случай може да се прецени каква е обществената опасност от това нарушение, така че нашата позиция е не подкрепяме вашето предложение, държим на нашето да се отмени, да се заличи 494. Да, заповядайте, господин Попов. Аз считам, че тежестта на нарушението и на практика лишаването на избирателя, който добросъвестно отишъл и е подал своя глас и своя вот, да се лиши от член на комисията, да упражни правото си на глас на практика, защото тази бюлетина ще е недействителна, е достатъчно тежко, за да бъде разписано в отделен член със съответните санкции и предлагам да е от до минимум и максимум, в зависимост от самата вече тежест по повод броя на недействителни бюлетини, които това лице е извършило. Сега аз от практиката знам, че между другото на втория печат членовете в секционните комисии доста често се въртят и се сменяват и от тая гледна точка не знам как ще се докаже кой не е сложил печат. Въпрос на организация на деня. Да. Господин Попов, ако позволи господин Карадай. Да, заповядайте госпожо Цача. Значи аз мисля, че при такава армия от наблюдатели, медии, застъпници, все някой ще го хване. Да. И ще бъде установен извършител. Да. Разбрахме, значи да го приемем ли по принцип или... Значи, член на секционна избирателна комисия, който в нарушение на изискванията 265, 328, 427 там и други, ако има за гласуване, и не подпечата повторно бюлетината с печата на комисията, тега се наказва с глоба от доказаха, значи предложението, тъй като са го направили за 294, а там санкцията е 200, да го направим до 2000. От 200 до 2000. И този, който налага санкцията, все пак ще прецени за обема и да. Така, сега първо тогава да изчистим въпроса с 494 и за новия член вече ще му видим и номера. Госпожо Цачева, заповядайте за 494. Да. Аргументирах предложението ни, няма какво повече да добавя. Питам, че така предложената от вносителите хипотеза за тези три текста с първите им алинеи, които са огледални, се съдържа в 495 други нарушения. Еми, колеги, подлагам го на гласуване. Предложението по член 494, което е направено от госпожа Цачева и група народни представители. Който е за, моля да гласува 4 за, против, няма, въздържали се 12.
Колеги, тогава по идея на господин Попов, който излезе, предлагам член 494А. Тоест по моя идея, която той го синтезира вече в последствие. 494А. Смисълът е ясен, текста го изчетох на два пъти и ще го дам на нашите експерти и юристи да го редактират. Санкцията е от 200 до 2000 лева. Колеги, който е съгласен, моля да гласува. За 12. Вие, госпожо Цачева? Да. Не. Извинявайте. Извинявайте. Да, не съм разбрал правилно господин Попов тогава. Значи, член 494 в настоящия му вариант става алинея първа и се добавя алинея втора, текста, който го изчетох, с санкцията от 200 до 2000 лева. За втория печат. Така, който е за, моля да гласува. 12 за, против няма, 4 се въздържат. Тогава, колеги, член 494 вече с новите алинея първа и втора, начало го подлагам на гласуване, който е за, моля да гласува. За 12, против няма, 4 се въздържат. Член 495 има предложение за преномериране, мисля, че е ясно. Ако има нещо друго, заповядайте, госпожо Цачева. Преномериране, мисля, че. Да, колеги, не се налага преномериране, явно оттеглят предложението колегите. А не, не го оттегляме, да. Колеги... Текстът не е оттеглен, но тъй като не подкрепихте нашето предложение за отпадане на 494, ще да, го колеги, на гласуване. Колеги, подлагам на гласуване предложението за преномериране в член 495, който е за, моля да гласува, 4 за, против, няма, въздържали се 12. Колеги, подлагам на гласуване основния текст на 495, който е за, моля да гласува, 12 за, против, няма, 4 се въздържат. В член 496, колеги, има направени предложения от госпожа Манолова и група народни представители, госпожа Цачева и група народни представители. В каква поредност? Заповядайте, госпожо Манолова, че госпожа Цачева малко е така. Заповядайте, да, бавно, не бързаме. Всички да осмислим текстовете. Тук сме прецизирали случаите в различните хипотези, кой налага административното нарушение, като кой налага санкцията за административно нарушение. Добавяме член 471, защото се отнася за публикуване на списъците на лицата, които са заявили, че ще гласуват извън страната, тъй като това е правомощие, което е в рамките на изборния процес. Това е задължение в изборния процес. Предвиждаме актовете да се издават от Централната избирателна комисия. От председателя на Централната избирателна комисия. Да. Колеги, има ли въпроси? Всичко ли е ясно? Все пак, нека още веднъж внимателно експертите да погледнат, има цитиране на текстове, добавят си тук съответни членове, да не объркаме нещо. Може ли да повторите въпроса? Не, значи, госпожа Манолова мотивира предложението допълнителни... и евентуално и вие ще мотивирате ли вашите или първо да разгледаме... Сега, нашето предложение е свързано с предложението за отпадане на 494 и от тук необходимостта за преномерация. Да, ага. То е отхвърлено, от тук идва предложението, да. Нищо ново по същество.
Нашето е свързано с пропуск в изреждане на хипотези в компетентността на това кой издава актовете и кой налага наказателните постановления. Добавили сме правомощие на председателя на ЦИК по отношение на списъците в чужбина и след това актове в правомощията на районните и на общинските избирателни комисии във връзка с случаи за установяване нарушения по ползването на публичен административен ресурс и... Да, разбрахме. За допитвания и социологически проучвания, тъй като е, освен да бъдат предвидени санкции, е необходимо ясно да се разпише кой издава актовете за установяване на нарушения, кой издава наказателните постановления. Тук сме добавили пропуснати хипотези. Да, разбрахме. Надяваме се никой да не нарушава изборния процес, но все пак е добре превантивно да предвидим санкции. Колеги, подлагам на гласуване предложението на госпожа Мая Манолова и група народни представители. Който е за, моля да гласува. 12 за. Вие, госпожа... Пишете ни 16 за. Колеги, тъй като става въпрос за преномериране в предложението на госпожа Цачева и група народни представители и не се прее в предишните гласувания да отпаднат някои членове, въпреки това подлагам на гласуване. Който е за преномерирането, моля да гласува. 4 за, против няма, въздържали се 12. И колеги, подлагам член 496, основния текст с приетите промени и предложения на гласуване, който е за, моля да гласува, 16 за, против и въздържали се няма. В 497 и в 498, колеги, предложения не са направени. Нека да обърнем внимание още еднъж на редакцията. Ако има предложения в зала, заповядайте, госпожо Манолова. Предлагам да ги гласуваме, коректни са текстовете. Колеги, който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Продължаваме ли? Аз викам добавят го. Госпожо председател, влезте се във функциите и закрийте мероприятието. Делегирани са права. Напротив, пълен обем. Госпожо председател, възложихте ми да водя. Водих, има предложение да прекратим за днес, затова влезте в роля. Благодаря ви. Уважаеми колеги, имаме още половин час работа. Нека да свършим с кодекса и в понеделник да изчистим... Освен нощни блокове, има и вечерни блокове. От тук има вечерни блокове. И Олимпиада върви. Заявете как ще гласувате и съвсем коректно ще отчетем вашите гласове. Има още 10 текста реално. Да участваме в дебата. Госпожо Манова, не знам, все пак да обсъдим за 3 минути, дали да прекъснем или да продължим. Има едни... Имаме някакви срокове, в понеделник има извънредно заседание, в вторник има извънредно заседание, ако не влезе следващата седмица, ходят се в зала. Ама той пак ще влезе, ние имаме няколко текста в понеделник сутринта. Значи, докато се разправим, ще ги обсъдим. Да. Ето го приключим, за да можем да работим спокойно по другите. Колеги, това, което ви е, заповядайте, господин Шев. Колеги, допълнителни разпоредби, параграф 1. Параграф 1. Има 3 направени предложения.
Има направено предложение от Карада и група народни представители, госпожа Манолова и група народни представители, и госпожа Цачева и група народни представители. Нашето и на Коалиция България е идентично. Да. Само че по различен начин като технология е изписано, те предлагат да отпадне алинея трета, ние пък сме възпроизвели, т.е. изречение трето, ние сме възпроизвели първите два изречения без трето изречение, така че едновременно би следвало да се подложат на гласуване. Тоест в точка 17, въпреки двете предложения, те стават за едно и също нещо и можем общо да го гласуваме, така ли? Да, става дума за предизборната агитация. Подлагам ги на гласуване, момент, двете предложения. Аз ще направя едно редакционно по точка 17. Вместо агитация да бъде написано предизборна агитация. Да. Като легална дефиниция в точка 17. Защото то е и от логиката. Ясно е, че агитацията може да бъде и различна, освен предизборна. Както и, ако се приеме моето предложение, ще помоля в кодекса, там където имат двусмислица по отношение за това каква агитация става дума, да бъде добавена предизборна агитация. Колеги, обединяваме ли се около това навсякъде, където в кодекса има термин агитация, да бъде предизборна агитация, а в точка 17 на параграф 1 да дефинираме какво е предизборна агитация. Да. Който е съгласен, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Да, оттам нататък при това уточнение двата текста можем да ги гласуваме заедно. Предложението на госпожа Манолова и група и госпожа Цачева и група народни представители. Който е съгласен, моля да гласува. 16 за, против и въздържали се няма. Колеги, предложението на Карада и група народни представители е отложено, защото член 3 не е пред. И в тази връзка, тъй като преди допълнителните разпоредби, може би за някои от текстовете, щяхме да се върнем, най-вероятно и това ще бъде отложено или ще го поставим на гласуване? Да го поставим на гласуване, ако нещо бъде променено и прегласувано, ще се прегласува и тук. Добре, тогава подлагам го на гласуване. В параграф 1 от допълнителните разпоредби, точка от 2 до 6 да отпаднат. Там се дефинират понятията живял във всичките му различни форми. Точка 1 е ясно защо остава. Там се има конституционно решение, тълкование, което е възпроизведено в точка 1. Всички останали са в нарушение на конституцията. Да. Колеги, подлагам го на гласуване. Който е за, моля да гласува. 4 за. Против 4, въздържали се 8, не се приема. Колеги, в параграф 2 няма направени предложения, който е за, моля да гласува. 16 за, против и въздържали се няма. В параграф 3 има направени редакционни предложения, доколко виждам, включително и нова алинея има, от госпожа Манолова и група народни представители. Заповядайте. Синхронизиране на разпоредбите, които се отнасят до обществените поръчки. Просто уточнявам, че като цяло за обществените поръчки в рамките на предизборната кампания сме предложили да не се прилагат сроковете от ЗОП, което винаги е било. И тук добавяме промяна в начина на обжалване, а именно обжалването да бъде едноинстанционно пред Върховния административен съд с цел целите срокове по обществените поръчки и обжалването да се вместят в сроковете на предизборната кампания, за да не се блокират изборите. Да, благодаря ви. Разбрах идеята каква е, но понякога съда казва, ние си имаме специални закони, които са по-важни за нас. Въпреки това, тук става въпрос да регламентираме реда за изборите, ние да приемам тези текстове. Който е съгласен, колеги, моля да гласува. 12 за, против. Това за кое предложение? Параграф 3. Алинея 1 и алинея 2 по предложение на госпожа Манолова. Сега мисля, че тук трябва първо да докладваме нашето предложение. А така ли? Във връзка ли? Заповядайте. Да. Не ги бях прочел. Значи ние предлагаме думите конкурс за машини, за машинно гласуване да се заличат, защото ЗОПа до тогава живот и здраве ще влезне и там не се предвижда конкурс за различни други случаи, освен в проектирането и строителството.
Така че текстът става изцяло несъотносим с това, което върви в правна комисия в момента. Госпожо Цачева, ако погледнете нашето предложение... Въпрос ли имате? Заповядайте, госпожо Манова. Аз съм съгласна с вас и ние сме го коригирали в текста на параграф 3. Вместо конкурс сме записали процедурите, така че вашето предложение по отношение на конкурса е взето предвид. Така че може да запишете за госпожа Цачева, че предложението ѝ се приема по принцип, ако са неговата идея. Колеги, има ли други въпроси? Мисля, че всичко стана ясно. Това, което предлага госпожа Цачева и група народни представители, е разписано в алинея 1 и 2 на параграф 3, така че можем да ги приемем и двете заедно. Това на госпожа Цачева по принцип. Да, по принцип. Защото тя текста... не сменя само конкурса и машинното гласуване. Да, е ясно, че ще има процедура за машинно гласуване. Просто тя няма да бъде конкурс. Да. И затова подлагам първо да приемем по принцип на госпожа Цачева и група народни представители, който е замоля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. А сега предлагам параграф 3, алинея 1 и 2 по предложение на госпожа Манолова и група народни представители, който е за, моля да гласува. 16 за, въздържали се, против, няма. Господин Карадай, ако позволите, обърнаха ми внимание, не сме гласували текста по вносител с направените редакции в момента за параграф 1. Значи проведохме гласуване за отпадане на алинея 3. Изречение трето гласувахме, гласувахме и не подкрепихме отпадането на точка 2 и 6, но не гласувахме по принцип целият текст с приятите решения. Госпожо Цачева, гласувахме абсолютно сте права. Гласувахме го параграф първи. Значи следят ли оттам и казаха, че не. Ами, значи не следят много внимателно, мога да се хвана на вас. Ама да го прегласуваме още еднъж, няма да е проблем. Добре. Колеги, приемам бележката на госпожа Цачева, пропуска е мой. Ама няма пропуск, гласувахме го. Ето, кое гласуваме? Параграф първи с направените промени. Параграф първи. Айде да си имаме малко доверие сега. Ако окей, благодаря ви. Не си спомням, ще кажа, не знам, в случая съм сигурна. Не следите внимателно на това. Колеги, параграф 4, параграф 4, параграф 5, параграф 6 нямат писмени предложения и затова подлагам до параграф 6 включително на общо гласуване, ако няма редакционни бележки или предложения в зала. Не виждам. Който е съгласен, моля да гласува. 16 за, въздържали се, против, няма. В параграф 7 има направени предложения. Заповядайте, госпожо Манолова. Редакционни. Да, местни органи на власт, да. Възражения има ли? Въпроси няма. Подлагам на гласуване предложението. Който е за, моля да гласува. 12 за. Вие, госпожо Цачева? За. Общинските стават местни. Логично. 16 за. Против, въздържали се няма. Да ви помоля да гласувам, да ги променим навсякъде в кодекса, защото това е... Колеги, току-що постъпи предложение на второ четене в зала от госпожа Манолова навсякъде думите общинските да бъде заменено с местните, когато става въпрос за органи и власт. Да, точно така. Така, който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Нашите експерти да пуснат на търсачката на компютъра, обаче и на око да наблюдават, да не пропуснем някъде, да не направим грешки. Параграф 8, не виждам направени предложения. Колеги, има ли в зала предложения? Не виждам. Редакции има ли? Не виждам. Подлагам на гласуване. Който е за, моля да гласува. 16 за, против, въздържали се няма. Преходни и заключителни разпоредби, колеги. Параграф 9 и 10 няма направени предложения. Подлагам ги. Забавяйте, господин Попов.
Преди да пристъпим към гласуване на преходни и заключителни разпоредби, дължен съм да запозная колегите с едно предложение, на което аз съм изразител, на господин Стоилов. Той има едно такова виждане, че в преходни и заключителни разпоредби да се помисли за препратка към закона за политическите партии в следния смисъл. Политическа дейност, присъща само на политическите партии, е издигането, регистрирането на кандидати за участие в избори. Това негово предложение е мое всъщност, тъй като много юридически лица с нестопанска цел желаят да извършват политическа дейност, но те не могат да се регистрират в съда поради тази пречка. Аз го подлагам да го помислим заедно. Наистина има за инициативен, съгласен съм. Бях дължен да го споделя с колегите. Това на Янаки Стоилов. Колеги, има ли въпроси към господин Попов, включително и от нашите експерти, включително и от членовете на комисията? Заповядайте. Лично аз не можах да разбера предмета. Дефинираме, що е политическа дейност или казваме каква политическа дейност извършват партиите. Може ли още веднъж да прочетем текста, за да го осмислим, защото го нямаме пред нас? Благодаря ви. Политическа дейност, присъща само на политическите партии, издигането и регистрирането на кандидати за участие в избори. Това се прави с цел да се облегчи регистрацията на... Но тук наистина с инициативните комитети ще възникне проблем. Сега веднъж с инициативните комитети и втори път разликата между неправителствена организация и политическа партия е извършването само на политическа дейност. Така че, ако ние вкараме този текст, обезсмисляме една дозина други разпоредби. Това е просто същностното различие закона за юридическите лица с нестопанска цел и закона за политическите партии. Това е разликата. Друг е въпросът, че на практика няма да казвам какво се случва. Колеги, мисля, че тезата на госпожа Цачева е ясна и кристална и категорична. Други въпроси има ли? Заповядайте. Кратки и точни. Да, благодаря ви много. Просто подкрепям казаното от госпожа Цачева. Това ограничава изцяло... Не от ограничава. Отнема правото на инициативните комитети практически да бъдат такива по смисъла на този закон. Също да, благодаря ви. Просто бях дължен да ви запозная с това предложение. Да, разбирам усилията на всички ни да сме в помощ и полза на гражданския сектор, дори и в тези часове. Дори и в тези часове, ето виждаме, дори на второ четене в зала правим техните предложения от наше име, но все пак гласуваме ли го или го оттегляте? Оттегляте го. Да, господин Попов. Гласуваме го. Окей, който е за, моля да гласува. 4 за, против няма, въздържали се 8. Тоест не остава в доклада. Добре. Така. Колеги, тогава подлагам параграф 9 и параграф 10, ако няма други предложения, на общо гласуване. Има ли предложение? Не виждам. Който е съгласен, моля да гласува. За 12... Против, въздържали се, няма. По параграф 11 има направени предложения. Заповядайте, госпожо Манолова, за мотиви. Уважаеми колеги, текстовете се отнасят изцяло за машинното гласуване. Обръщам внимание, че в резултат на тези текстове смисълът е машинното гласуване на евроизборите да бъде изцяло експериментално. Тоест, гласовете подадени машинно да не се отчитат и да не важат за крайния резултат. Да бъде наистина експеримент. За да послужи за база при следващи избори, дали трябва да бъдат правени някакви корекции или не. Да. Значи ерата на бюлетините не е приключена. Моля? Ерата на бюлетините не е приключена. Ами не е след един месец. Все още не е, да. Така, госпожо Цачева, заповядайте за въпрос си. Коментари, заповядайте. Не, текстовете са ясни, става ясно и хората трябва да разберат, че на тези избори няма да има машинно гласуване, ще се проведе някакъв експеримент,
който колко ще е задължителен и как ще намери отражение, това е друг въпрос. Но ние предлагаме... Това написано е в кодекса. Моля да не се прекъсваме, да чуем. Заповядайте. Който по някакъв начин написали сме правила... Извинявам се много, нека един по един. Не дайте да взимате думата сами. Заповядайте, госпожо Цачева, имате думата, изложете си тезата. Госпожа Манолова като вносител ще ви отговори един по един. Заповядайте. Избирателите трябва да са наясно, че до момента говоренето за машинно гласуване няма да се състои на тези избори, които предстоят. Защото има гласуване, когато се отчита глас. Няма да се отчитат гласовете на тези хора, които ще се възползват от експеримента, както вие сте предложили, защото чета ви изречението. Госпожо Манолова, един момент, изчакайте, ще имате възможност да отговорите. Всеки избирател, не, много е съществена промяната между това, което сте внесли. Аз го обяснявам няколко пъти, включително и в една медия, в която бяхме заедно. Защо? Го обясних на българските граждани. А господин Карадая ще въведете ли ред? Да, заповядайте, госпожо Цачева. Госпожо Манолова, ще имате възможност да отговорите. Ако 8 позволите, месеца на българските граждани се казва, че ще има машинно гласуване и ерата на бюлетините, Костин Брод и прочие отива в историята. Да. Това съответства на внесеното от вносителите предложение за параграф 11, където е казано: при произвеждане на изборите за членове на Европейския парламент от Република България през 2014, машинното гласуване се произвежда, т.е. отчитат се гласове. Не така обаче е разпоредбата на предложения параграф 11, разписан в една 4... Това току-що обясних би, госпожо Цачева. Не, ме прекъсвайте. Да моля ви, господин Карадая. Да точно в момента, за заповедайте, заповедайте, госпожо Цачева. Госпожо Манолова, ще така, отговорите. Да. В пет алинеи, между, между първо и второ четене, в пет алинеи, това, което е било воля на вносителите, подписано от огромна група народни представители по численост от Коалиция за България, се изменя от няколко члена, които са членовете всъщност на Комисията за изборния кодекс, и се заявява, че става дума за експериментално гласуване. Че няма значение дали е гласувал на същите избори с хартия на бюлетина и така нататък, гласа за машинното не се признава. А ние ви повярвахме, госпожо Манолова, че наистина имате воля да въведете машинното гласуване, и заради това в нашето предложение предвиждаме не до 100 секции да бъде проведено, така както е първоначалната редакция на параграф 11, а това да се случи за 1000 секции. Там, където е написано до 100 в първоначалния вариант по вносител, ние предлагаме да бъде в 1000 секции и не в един изборен район, а до 5 изборни района. Значи, вие ни убедихте първоначално с внесения проект, че сега ще може да се гласува машинно. Искаме да бъде разширено в пъти, 10 пъти. И сега изведнъж между първо и второ четене, след толкова месеци, почти година ще стане след 3 месеца, казвате не. Няма да има машинно гласуване, ще бъде експеримент. Да, разбрахме тезата, госпожо Цачева. Госпожо Манолова, право на отговор, след това господин Попов. И накрая, ако ми позволите, и аз ще си излъжа мене. Аз не знам какво е става на госпожа Цачева и защо той е без лични, само по същество, заповедайте. Мисля, че съвсем коректно обясних какъв е смисълът на нашето предложение. Обясних го и публично защо и как го правим. Включително и съобразявайки се с конституционното решение, в което беше отменено електронното гласуване, въведено от ГЕРБ. Там конституционните съдии много ясно са описали кое гласуване е експериментално и че е нормално, когато се правят сериозни промени в начина на гласуване, първо да се проведе експеримент. Обяснено е какво е експеримент. Ще предложа на госпожа Цачева да прочете решението. Макар че няколко пъти им предлагат да направят това. Естествено е, че генерални промени не могат да се правят без подготовка, включително на избирателите. Да, разбрах, госпожа Манолова, господин Попов, след това пак госпожа Цачева. Моето предложение за прекратяване на гласуването. Един момент, нека да се изясним тук, тъй като сериозен е дебата, заповядайте. Сега, тъй като... Когато решите, и аз ще се включа в дебата. Тъй като...
срещу мен следват квалификации, аз ще си служа само с въпроси. Кога госпожа Манолова разбра и проумя съдържанието на решение 4 от 2011 година, след като няколко месеца комисията за изработване на проекта на изборния кодекс и след това тя като вносител заедно с голяма част от народните представители от Коалиция за България внесе абсолютно провокативно, съзнателно заблуждаващ текст. Защото не един месец, не веднъж се каза, че край на хартиените бюлетини ще се гласува с машини. Вярно, малко до 100, ние решихме... Ми може да излезнете малко, ако не можете да издържате, ако не можете да издържате... Може ли да не се прекъсваме, всичко много добре мина до сега, дайте да приключваме, имаме още две страници. И сега изведнъж, между първо и второ гласуване, се въвеждат текстове, които анулират цялата работа и на временна комисия до момента, и най-вече на това, което се очаква да се случи. Така че аз подкрепям редакцията на параграф 11 по вносител и в тази връзка ние сме си направили предложенията да бъде разширен експеримента, не, а резултата от вота и да има 1000 секции с проведено машинно гласуване. Да, разбрах. Благодаря ви. Едно уточнение да направим, ако може, от опита и практиката на провеждане на избори в България. 2009 година имаше експеримент машинно гласуване в България. По памет говоря, около 570 човека участваха в машинното гласуване, чието глас се зачете и се броеше. Така, само че такъв тип решение по-скоро за реда, условията, организацията, включително и за начините и техниката, която по принцип ще решава тази задача, по-скоро може би имаме още един ден да помислим, може би е по-редно да го оставим на Централната избирателна комисия, но все пак както реши комисията и залата. Така че, мисля, че тезите са ясни. От тук нататък отиваме на гласуване. Така. Значи, първо подлагам на гласуване предложения текст на госпожа Мая Манолова и група народни... Господин Караде, може ли думата? Много кратко въпрос е, ако има към предложенията, направени от госпожа Манолова и група народни представители и госпожа Цачева и група народни представители по параграф 11. Заповядайте. Точно по повод за експерименталното гласуване към 2009 година, където бяха отчетени гласовете, аз лично съм участвал в този експеримент и съм гласувал. Това беше в Френската гимназия. Искам обаче да уточня нещо. Аз и организациите, които представлявам, участваме в този обществен съвет от юли месец, именно с ясното съзнание, че ще бъдат променени правилата за гласуване в България. И тя няма да е географско понятие, ще има наистина машинно гласуване. И сме с презумпцията, че ще бъде поне в 100 места, и където, и то именно в места, където са над 10 000 души. 8 месеца участваме с тази презумпция. Разбрахме тезата, да, всичко е ясно, заповядайте. И ви ще ви благодаря ви много, 10 секунди само. Да. Основно притеснение на много граждански организации е доверието. И много от хората, представляващи големи групи хора, имаха притеснение в това, че веднъж въведено машинното гласуване в центровете, където ще бъде използвано, е възможно да има отклонение на резултатите, което ще бъде непропорционално спрямо вота, който ще бъде даден в секциите с гласуване с бюлетини. Разбрахме. Не и на нашата теза... организация, само това да я уточня, това е притеснение на други. Да, колеги, експеримент не изключва нищо. Така че, мисля, че е ясно и вие вече и за вас стана ясно. Понятието експеримент нищо не изключва. Тогава също пише в закона експеримент, в който явно заедно сме участвали. Така, гласуваме предложението на госпожа Манолова и група народни представители. Който е за, моля да гласува.
8 за, против няма, 4 против, въздържали се няма. Колеги, предложението на госпожа Цачева подлагам на гласуване. Все пак от 10 първата стъпка е 100, следващата е 1000. Все още сме на експерименти, включително и в Белгия, в Австрия машинното гласуване минава все още като експерименти по университети. Така че подлагам на гласуване предложението на госпожа Цачева. Който е за, моля да гласува. 4 за, против няма, въздържали се 4. Колеги, тъй като все пак има предложение за редакция на основния текст, въпреки че има прието от нас решение за нов текст на параграф 11, мисля да подложа на гласуване и основния текст, защото не се знае в зала кое ще мине. Така че подлагам на гласуване и основния текст. Който е за, моля да гласува. Да. Благодаря ви. 8 на 4 приема се за сега и продължаваме. В параграф 12 така, има... Сега, предложението на госпожа Цачева ли подлагаш на гласуване или основния текст? Основния. Ами основният текст ние го заменяме с нашия. Той ще остане в доклада. А, да. Предложение на вносител, но... Тоест, последното гласуване го отменяме поради проста причина. Съдържанието на основния текст е по-подробно разписано в новия текст и не се изменя, ако се приеме в зала предложението на госпожа Цачева и група народни представители. Разбрах, благодаря ви. Да продължим. Параграф 12. Има нов... Аз цялото предложение на Майя Манолова гласувахме, така че параграф 11а влезе. За параграф 12 заповядайте. Сега си искам да се върна на параграф 11. Да. Ако в тази последователност подлагате на гласуването и в зала, да бъде подменен изцяло нова редакция на параграф 11 по предложенията, направено между първо и второ гласуване, то тук няма как да бъде относима към тази нова редакция нашето предложение, защото ние категорично настояваме за първата редакция на параграф 11. Там има смисъл да увеличаваме, иначе, щом няма да се отчита вот, 100 секции са достатъчни, така че нашето предложение трябва да се разглежда като алтернативно тогава. Ама тоест... колеги, като че ли за първи път ще правим гласуване в зала? Значи, първо се гласуват предложенията, след това се гласува текста на вносителя, ако има такова желание, заявено от някой в зала, и след това се гласува заместващата редакция, която ще бъде предложение на водещата комисия. Абе, то е гласувано, в доклада ще влезе, нали, така че ще продължим. В доклада ще има и вносител, да. И нашето ясно предложение, и неприетото на госпожа Цачева. В параграф 12, колеги, има направени няколко предложения. Явно за всички е интересен параграф. Ако има някой готовност да докладва, да докладва, за да може аз да видя предложението на Карада и група. Кой, госпожа Манолова или Цачева? Нашето предложение е ясно. Намаляваме срока, в който трябва да се структурира ЦИК. Колеги? Да, разбрахме предложението на госпожа Манолова. Заповядайте, госпожо Цача. Сега, тъй като предложението е, че в едномесечен срок от влизане сила на Кодекса Народното събрание избира новите членове на ЦИК, във връзка с цялостното ни възражение и настояване това да се случва по познатия до момента начин при президента с консултации, за това сме предложили отпадане на параграф 12. Т.е. вашата идея е параграф 12 да отпадне, така ли? Да. А има ли срокове вътре в текстовете, кога ще бъде назначена Централната избирателна комисия? Няма. В такъв случай, значи... Ами пак трябва да има
допълнение, тъй като е двустепена ли, как да се израза. Различни са правопораждащите факти за избор на членове. Приехте председател, заместници и секретар да се избират от Народното събрание, останалите членове с указа на президента да се назначават. Така че тук трябва сроковете как ще бъдат. Едновременно ли ще върви тази процедура? Да предложа редакция, която да бъде гласувана в... Приключихте ли, госпожо Цача? Благодаря. Дай заповядайте, да, госпожо Мона. Да, поддържаме си предложението за 15-дневния срок. Заедно с него правим и паралелно предложение, редакционно. В 15-дневен срок от влизането в сила на кодекса Народното събрание избира, а президентът назначава нови членове, съответно президента назначава нови членове на Централната избирателна комисия. По начина, който е описан в... Тази редакция решава ли въпроса? Що ме решение, окей... Вие сте мнозинството, вие ги предлагате тези неща, ние категорично не сме съгласни. Ние искаме всички да са съгласни, поне да са наясни с това, което приемат, или да чуем сериозни аргументи, ако възразяват. Да, от тази гледна точка възражения няма, предложението е направено и го подлагам на гласуване. Колеги, нека да се концентрираме още малко. Първо ще подложа отзад напред предложението на госпожа Цачева и група народни представители, параграф 12 да отпадне. Който е за, моля да гласува. 4 за, против няма, 8 въздържали се. Колеги, подлагам на гласуване направеното предложение от госпожа Манолова и група народни представители с току-що направената редакция в зала. Нали вече има писмено и експертите вече го имат, там ще го отразят. Редакцията. Да. Смисъл е, който предложих, ще го уточним редакциозно. Смисъл е, че в този срок президентът да назначи. Разбрахме. Колеги, който е за, моля да гласува. 8 за, против няма, въздържали се 4. И предложението на КРДИ и група народни представители в параграф 12 да стане алинея 1 и да се създаде нова алинея, в която се казва, че трудовите и служебни правоотношения на служителите в администрацията на ЦИК се прекратяват при условия и поред там от кодекса и от закон за държавния служител. Колеги, поради проста причина, ние вчера приехме, че Централната избирателна комисия ще приеме щатно разписание и така нататък и всичките условия, които бяха съуредени вътре в закона, и тъй като има заварено положение, някъде трябва да бъде уреден този въпрос, за да може да влязат нещата, мерси, в рамките такива, каквито сме ги предвидели в закона. И затова сме направили това предложение, така че го подлагам на гласуване. Може ли да остане да се изчисти редакционно? Заповядайте за предложение, редакции и противни мнения. Предлагам да го гласуваме по принцип в този смисъл, но да бъде изчистено редакционно. Добре, нека да чуем. Да, заповядайте. Категорично не приемаме тази редакция, тъй като в всяка хипотеза на промяна, частична или пълна, и в Кодекса на труда, и в Закона за държавния служител има норми за преминаване на завареното положение. Става дума за служителите и работещите по трудови правоотношения. Ако замисълът е с приемането на изборния кодекс, всичко това, което е свързано по някакъв начин с ЦИК като състав и администрация да бъде на улицата, това е нещо съвсем различно. Ние сме в хипотеза на пълна ликвидация. Но общоприетите норми са винаги по 123 от Кодекса на труда, съответният текст в момента не ми е в съзнанието от Закона за държавния служител, да се преобразува съответното правоотношение, а вече по правилата, след като има назначена нова Централна избирателна комисия, председатели, ръководството, секретаря вече ще придвижат съответните правоотношения. В противен случай обаче ние ще направим такъв вакуум, че мисля, че не е обмислено добре това предложение. Мое мнение. Да го отложим за по-нататък. Благодаря ви, госпожо
Цачева. Да, заповядайте, госпожо Манова. Да го отложим за понеделник, за да се изчисти редакция. Кое? Колеги, аз съм бил в поне 10 на Централни избирателни комисии, които никога не ги е имало преди указа на президента и нищо не е имало в ЦИК. Като ЦИК. И 60 дена преди изборите, като сме започвали, сме произвеждали избори, включително не сме имали нужда и от кой знае каква администрация. Сега в момента сме заложили да направят щатно разписание, структура, да видят от какво има нужда, как има нужда, всичкото това нещо. И в един момент ние им залагаме хем едно, което е заварено положение, хем от друга страна пък да направят и структура, и щатно разписание по нов изборен кодекс. Аз това нещо не го приемам, иначе съм съгласен, не твърда, че е точно юридическата редакция. Може би по-добра редакция могат да направят нашите експерти, но смисълът е точен и ясен според мене. Благодаря ви, заповядайте, госпожо Цачева. Въпросът ми е към кой момент се случва предвиденото от вас в алинея 1 и новата алинея 2 на параграф 12? Алинея... Кой е момента, в който се случва това? Алинея първа е ясна, 15-дневен срок се назначава Централната избирателна комисия. Така. Това, което е предложи госпожа Манолова. А с влизането на закона в сила, този текст си влиза в сила. То е нормално. И отива... Какъв консенсус постигнем? Да. Да го отложим. Добре, окей. Колеги, подлагам на гласуване да отложим предложението на Карада и който е съгласен, моля да гласува. 12 за, против, въздържали се няма. Което означава, че и параграф 12 по принцип... Или нека да го гласуваме, да се мисли редакция в понеделник, да се види както беше с другите. Не знам, както... Тоест, по принцип да гласуваме параграф 12, а за понеделник да остане редакциите и редакционните бележки, които, защото и по алинея първа вие имате текст в момента, който трябва да го видим. Окей, добре, тогава подлагам направеното предложение, така както току-що го предложи госпожа Мая Манолова. По принцип да приемем параграф 12 с алинея 1 и 2, а редакционно ще го приемем в понеделник. Който е съгласен, моля да гласува. За 8, против 4, въздържали се няма. Така, колеги, параграф 13 няма предложение. Подлагам го на гласуване. Който е за, моля да гласува. 12 за, против, въздържали се няма. Нека да коригираме тук ротацията във връзка с... Не, добре. Да го приемем по принцип, като понеделник и на това да му дадем редакция във връзка с ротацията и увеличаване броя на членовете на ЦИК. Да го гласуваме и с оговорката, че по принцип да. Че може да бъде направена редакция. Да, по принцип можем да го гласуваме, пък после ще го видим. Защото не е ясно как ще става тази ротация. Ще се запазва ли при ротацията някакво съотношение между политическите сили? Това ще се извършва в нов състав. Кой ще ни зачете правилата, които сега ще запишем, така че нищо не е ясно. Казах, гласуваме го по принцип, ако и ще обмислим евентуално по-добра редакция за понеделник. Да, разбрахме. И член 13 отива за понеделник. Не, гласуваме го сега по принцип. Добре, по принцип го гласуваме и ще му видим редакцията за понеделник. Който е за, моля да гласува. 8 за, против... Против няма, въздържали се 4. Така,
Така. Колеги, параграф 14 има няколко предложения. Всички са правили предложения, по няколко пъти дори има предложения направени в параграф 14, така че бавно да обмислим нещата, да не направим някоя грешка. Има предложение от Карадей и група народни представители в параграф 14, точка 2 да отпада и точка 3 да стане точка 2. Ма ние променихме текста, така че си оттеглете предложението. Там трябва да се съобразим с редакцията точно каквато е в член 55 на този обществен съвет. Да. Защото гражданските организации винаги ще се жалват ЦИК, коя е гражданска организация е предпочела и коя не е допуснала в обществен съвет. Да, решихме, че ЦИК създава обществения съвет по предложение на гражданите. А, така. Това не го... Вие се състекста на 55. Там беше, че към ЦИК. Ама ако не се приеме в зала... Така, подлагам на гласуване предложението на Карада и група народни представители, който е за, моля да гласува. 4 за, против няма, въздържали се 8. Давам думата на госпожа Манолова за мотиви към предложението. По параграф 14. Записани са конкретно ангажиментите в съответните срокове, да не ги повтарям, кой кога се случва. Кога се създава кога се утвърждават образците на изборните книжа, всичко това е съобразно програмата за изборите. И тук това, което не казах за машинното гласуване, значи в текста на кодекса то е написано като основен способ. След като приключи експеримента, то ще се прилага реално, така че тези текстове те важат изобщо и от тук за напред за ЦИК, в какви срокове кое прави. Да. Това го разбрах до някъде. Мога ли да си позволя да направя един коментар? Вие можете и да не го приемете. Значи, по параграф 14.3 това се съдържа като текст и в задълженията на Централната избирателна комисия и тук го има. ЦИК определя условията и реда за машинно гласуване. Но в член 213, сега в момента алинея първа мисля, че беше, едни точки са изписани там, поне така си мисля. В един момент, тъй като там има ред ограничения на правене, могат така да бъдат, защото там за техниката става въпрос на какво да отговаря, а тук реда и условията ще ги определя ЦИК и в един момент може да стане така, че нещата да не се пасват, нека да имаме по-голямо доверие на ЦИК точно за такива неща. Благодаря ви. Госпожо Цачева, заповядайте, ако имате бележки по параграф 14. Тоест, смисъла на вашето предложение е този ангажимент на ЦИК според текста, но да не го ограничаваме със срок от 55 дни, така че тук да отпадне. 213. Всички ограничения от 213 не беше. Филип Попов вчера тето каза, защо са дошли всичките тези ограничения. Там да ги минимизираме. Място е машинно гласуване с хартия за урна. Общата рамка, като се очертая, нека ЦИК да си види условията и реда, за да може да си пасне технологията към тези ред. Този ред, който ЦИК ще трябва. Иначе бъде като създаване и ограничение, той беше правча. Добре, окей. Съгласен. Извинайте. Заповядайте, госпожо Цачева. Кратък коментар по нашите предложения. Значи, мисля, че са ясни. Държим навсякъде да го има текста, че се обнародва в Държавен вестник. А по отношение на точка 4, предложението ни за нова точка 4, параграф 14, това беше свързано с вариант на електронно гласуване. Дистанционно няма такова, така че няма смисъл да губи времето. Всичко е ясно, да подлагаме на гласуване. Добре. Значи, госпожо Цачева, тогава имате две предложения с група народни представители, евентуално да не се включват в предложенията и на госпожа Манолова, които са направени. Нека и тях да ги докладваме, за да може да минем към гласуване.
Да, тя ги обясни. А, те ги направи, извинявайте, да. Да. Тъй като има редакция и разместване, иначе те се компилират. По принцип, вашите могат да бъдат приети и да си влязат на... Правилника трябва да се обнародва правилника, за да е ясно при какви правила ще работи тази комисия. Но тогава е... Еми 48 алинея 3 е правилник. И нашето предложение на страница 297 се добавя и го обнародва в Държавен вестник. Къде? Това е написано в основния текст. В самия 48 отпред. Да, в това е основното цяло. Добре, оттеглям предложението. Кое е от двете? Първото. Първото е оттеглено? Да. Второто? Второто го гласуваме. Колеги, подлагам на гласуване второто предложение на госпожа Сташева с група народни представители в параграф 14 от преходните и заключителни разпоредби да се създава точка 4 с съответния текст за електронно гласуване. Който е за, моля да гласува. 4 за, против, няма, въздържали се 8. Не се приема. Колеги, подлагам на гласуване предложението на госпожа Майя Манолова и група народни представители за параграф 14 с принципните уточнения по точка 3, който се прие. Който е съгласен, моля да гласува за 8, против, няма, 4 се въздържат, приема се. Тъй като предложението е изобщо за нов параграф 14, така че основният текст няма нужда да бъде гласуван. Нали така казвате? Да. Добре. Параграф 15, колеги, има направено предложение от госпожа Манолова и госпожа Цачева заедно с група народни представители. Заповядайте да си ги мотивирате. Кой? Аз... Заповядайте, ясно госпожа е предложението, Манолова, че ЦИК ще изработва изборните книжа за всички видове избори. Затова сме дали 3-месечен срок, в който трябва да утвърди образците на изборните книжа за всеки вид избор, 3-месечен срок след създаването си и да ги обнародва в Държавен вестник. Така че пак ще ви обърна внимание върху онзи текст, който приехме в член 6, да остане в срок до 55 дни преди изборния ден ЦИК да прави изменения в изборните книжа, защото тук е даден стандартният текст, кога ги създава. Иначе двата текста... Има ли някои въпроси, коментари, някои искали думата? Може ли аз да направя един коментар? Колеги, аз читам, че няма изключване. В 3-месечен срок, но не по-късно от 55-я ден от изборния ден, то е ясно. Защо? 5 години ще бъде Централната избирателна комисия, както се приема. Така или иначе, като дойдат съответни избори, евентуално ако се налага да бъдат променени изборни книжа, до 55-я, т.е. до 3-я месец от необходимостта за промяна, те са длъжни да го направят, но ако има насрочени избори, няма да чакат 3-я месец, най-късно до 55-я ден ще се направят необходимите промени. Аз така го разбирам. Добре, няма да споря. Да. Да, тогава вие да направите, госпожо Цачева, вашите нашето мотиви. Нашето предложение е ясно, няма да губя време, то е свързано с вариант на електронно гласуване дистанционно. Така, колеги, всичко е ясно. Подлагам на гласуване предложението на госпожа Цачева и група народни представители, което е свързано с електронното гласуване. Което е за, моля да гласува. 4 за, против, няма, 8 въздържали се. Колеги, подлагам на гласуване предложението на госпожа Майя Манолова и група народни представители за параграф 15, който се отнася за изборните книжа и материали. Който е за, моля да гласува, 8 за, против няма, 4 се въздържат. По параграф 15, колеги, няма направени предложения.
16 няма направени предложения. Има ли бележки, въпроси, редакции? Няма. Който е за, моля да гласува. 12 за, против, въздържали се, няма. Параграф 15, заповядайте, госпожо Цачева. 17. Това е за промени в Закона за административно-териториалното устройство на Република България. В член 16, точка 1, към момента, сега действащия текст, избори се провеждаха в населени места с 350 и над 350 души. Сега предложението е за 100 души. Ние предлагаме точка 1 на параграф 17, това за което коментирах, да отпадне, да се заличи, т.е. да остане с кметски наместници в населени места до и в кметства с 350 души. Има ли въпроси, мнения? Заповядайте, госпожо Манолова. Ние държим на предложението, което сме направили. Според нас във всички населени места хората трябва да имат право да избират своя кмет. След като има кметски наместник, по-добре е този кметски наместник да бъде определен от хората, не да се назначава от общинския кмет. За нас това е кауза. Така че ще отстояваме правото и на хората в малките населени места да си избират най-близкия представител с местната власт. Колеги, тезата е ясна. И аз да направя един коментар. Значи, в земя семя, как беше в момента? Или там къде в Закона за териториалното устройство ли е регламентирано какво е кметство? Закона за административно-териториалното. Да. И как е уреден там този въпрос? Колко души? Така, окей, принципно за нас правото на избор е право на избор и нека да дадем правото на хората да избират, нали? Ако е необходимо и някъде другаде да направим промене, нека да дадем възможност хората да избират, отколкото да им администрираме началниците. Така, и го подлагам на гласуване. Който е съгласен с предложението на госпожа Цачева и група народни представители, моля да гласува. За 4, против няма, 8 се въздържат. И основният текст подлагам на гласуване на параграф 17 по вносител, който е за 8, против няма, въздържали се 4. Параграф 18 няма направени предложения, по параграф 19 обаче има. Нека да видим има ли бележки, редакции по параграф 18. Има ли? Няма. Който е съгласен, моля да гласува за 12, против и въздържали се няма. По параграф 19 има направени предложения. Госпожа Цачева и група народни представители са направили доста предложения в буквички, там думички, нека и експертите и всички да внимаваме, да не объркаме нещо, да не направим някоя препратка в друга посока. Заповядайте, госпожо Цачева. Значи трудно е в момента с оглед текстовете, както вие правилно казахте, алинеи, точки, букви, двойни букви. Дайте философията само, за да можем. Заради това нека да остане така, да си проведем формално гласуването и след като се види текста вече на основния на доклада, тогава ще се коментира в зала. Окей. Текстовете заповядайте, госпожо. Текстовете се отнасят до районните кметове. В различните им хипотези, там където се добавят. Съгласна ли сте с това, госпожо Цача? Тоест, всички предложения по параграф 19 се отнасят за районните кметове, които по принцип се прие, че ще бъдат избирани. Тъй като е в различни хипотези, на много текстове, да. Всеки един, ако се влезне в момента и се коментира, те са 6 точки. Ако почне да. Всяка 6 да. Точки, няма смисъл. Да, добре. Да, оттам нататък е ясна картината. Подлагаме го на гласуване. Който е за, моля да гласува. 4 за, против няма, 8 се въздържа. И да гласуваме основния текст на параграф 19, който е съгласен, моля да гласува за 8, против няма, 4 се въздържат. По параграф 20 заповядайте, госпожо Цачева. Това е ясно с цялостната ни концепция за не избиране на районни кметове, заради това предлагаме да отпадне параграф 20. Да, аналогично на предишния параграф 19 става въпрос за районни кметове, който е съгласен с предложението, моля да гласува.
за 4, против няма, въздържали се 8. И сега основният текст на параграф 20, който е съгласен, моля да гласува. За 8, против няма, въздържали се 4. Параграф 21. Няма предложения. Параграф 22. Стигнахме до параграф 22, колеги. Няма предложения. Няма предложения. Подлагам ги параграф... Тук са промените в Закона за политическите партии и тук беше систематично мястото на предложението, което направи господин Попов от господин Янаки Стоилов. Да. Защото някак си то увисна така във въздуха, без да е предложение по конкретен текст. Така. Разбрахме, госпожо Цачева, идеята, но господин Попов в момента не прави такова предложение, тъй като вече сме гласували на друго място. Да, с 4 за и... Да. Така че подлагам на общо гласуване параграф 1 и параграф 21 и параграф 22. Ама направо и 23, 24. Не, напротив, параграф 23 ще го коментираме. Така, който е за, моля да гласува. 12 за, против, въздържали се няма. По параграф 23 даваме думата на господин Гетов Грал. Благодаря, господин водещ. Параграф 23 касае Закона за прекото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление и корекцията в духа по отношение на подписките, които се представят по време на референдуми и граждански инициативи. Синхронизираме текстовете на изборния кодекс заедно с Закона за референдумите по отношение на електронния вид на подписките, които са залегнали в изборния кодекс. Става дума отново за структуриран електронен вид на подписките в електронната им част. Ще дам текста, той коригира в този му вид текстовете в членове, както е в параграфа. Да не чета и да губя времето на колегите, ще дам на техническите сътрудници да го коригират. Добре, разбрахме вашето предложение. Става дума за структуриран електронен вид и това, което бяхме направили като предложение в основното тяло. И са пипнати всички членове, всички изброени. Ние сме ги гласували, господин председател, нееднократно по време на обсъждането на кодекс. Ако да се отразят, да ги зачета. Да, да. Ма не ги четете, ясно. Да. Колеги, ясно е, навсякъде чета структуриран електронен вид да. В всичките текстове, които и хронологията на подписка. В момента го предават. Нека нашите експерти, сътрудници да го вземат и да го съхраняват, защото... Да. Само да бъде прочетена алинея първа, за да видим какво се добавя. Чете алинея. Заповедайте. В член 13, точка А, в алинея първа се създава изречение второ, подписката се внася в структуриран електронен вид, която съдържа данните на гражданите, положили саморъчен подпис по задължителността, в която са вписани подписка. Това е действащия текст сега, така ли е? Който се предлага. Не, аз питам действащата алинея първа в момента как звучи. В алинея първа след думата подписката се добавя на хартиен носител и в структуриран електронен вид. Това е ясно. В сегашния член 13. Моля? Няма. В член 13. Така, от кога предлагате да действа тази норма? Какво трябва да приемем текст за стартиралите процедури? Тези, които са висящи. Тези, които са висящи. Ще бъдат завършени по стария. Добре, такъв вариант, ако се запише това нещо, само окей. Има резон в поставения въпрос, има резон и в предложението. Нека да му намерим мястото. Може би трябва да се направи в параграф 23, евентуално, или в 23А, да се направи съответното предложение, че в заварени случаи, когато... В самия 23 да се добави нова точка 5. 6. Влиза в сила от. 6. Да. Те са 5, значи 6. Нова точка 6. Нали, че настоящите промени... Промените по точки еди кои си влизат, защото има и други. Не, то е ясно, че те ще влезнат в сила едновременно с влизането в сила на изборния кодекс, но заварените... Значи по въпросните точки, заварените, в които е структуриран електронен вид, не се отнасят за подписките, които са стартирали преди... Преди влизане в село. Точно така. Колеги,
Ако всичко е ясно, подлагам на гласуване общо параграф 23, включително с новата точка 6, включително с редакциите, предложени тук от господин Гетов, директор на ГРАО, както и в точка 6 е уредено завареното положение. Който е съгласен, моля да гласува. 12 за, против, въздържали се няма. Параграф 24, няма предложение. Който е съгласен, моля да гласува. 12 за, против, въздържали се няма. В параграф 25, заповядайте, госпожо Цачева. Само тук всички трябва да жокер. Член 19 на закона за администрацията, какво е? Никой не го помни. Колеги, всичко е наред. Още 4 листа останаха, така че много бързо ще ги приключим. Няма 4. 4 листа. При мен са 2. Това се отнасяше за параграф 25, нали? Нека да продължим параграф 25. Госпожа Цачева ще запомни, че трябва да видим закона за администрацията и ще го коментираме. В параграф 26 също има предложения, направени във връзка с закона за съдебната власт. Заповядайте, госпожо Цачева. Мисля, че става въпрос за съдии, прокурори. Е, предложението ни е да отпадне параграф 26. Изразихме позиция за мястото на юристите в, от тези гилдии, така че да не се връщам. Така се създава двусмислица. Едните отпадат от контрол. Добре, значи в момента не мога да реагирам, за това да го гласуваме. 4 за, 12 се въздържат. Колеги,
Колеги, гласуваме предложението 4 за 12, 8 въздържали се, против няма. И да гласуваме основния текст на параграф 26, който е за, моля да гласува. 8 за, против няма, 4 се въздържат. Параграф 27, няма направени предложения за промени. И в тази връзка предлагам да го приемем. Който е за, моля да гласува. 12 за, приема се. В параграф 28, заповядайте госпожо Манолова да мотивирате направените предложения. Намерението ни е... Поправихме 26. Нали върнахме 25, гласувахме сега 26. Кое? Гласувахме и 26 и 25, ама поискате... Не, 26, нали... 25 чака закона за администрацията. 26 гласувахме. Окей, окей, добре. 27 гласувахме. 25 да го гласуваме също, защото изяснихме с госпожа Цачева за какво става. Да. Ами аз мислих, че се върнахме и това го гласуване беше... Не, 27 нямаше предложение и за това. Не, 25 е същото като 26. А, колеги, подлагам на гласуване предложението на госпожа Цачева и група народни представители по параграф 25, който е за, моля да гласува. 4 за, против няма, въздържали се 8. Подлагам основния текст на параграф 25 на гласуване, който е съгласен, моля да гласува. 8 за, против няма, 4 се въздържат. И заповядайте госпожо Манолова да мотивирате предложението по параграф 28. Предложението ни е част от намерението с новия изборен кодекс да бъдат въведени строги правила за това кой как печати бюлетините за различните видове избори. Не случайно бюлетините ще се печатат по реда на наредбата за издаване на ценните книжа в строго определени печатници. Ще имат номера, за да е ясен броя, да е ясна локацията на всяка бюлетина и предвид, че създаваме много ясен регламент за това как ще се печатат и как ще се разпространяват, как ще се съхраняват, предлагаме да бъдат въведени наказателни санкции за всички, които отпечатват бюлетини извън установените правила, т.е. за печатници, които си позволят да печатат и други бюлетини, както и за лицата, които си позволят да разпространяват, т.е. казано на правен език, да държат в себе си бюлетини не по установения ред. Смятаме, че тук е висока обществената опасност и това само по реда на административно-наказателните санкции. Целта не може да бъде постигната. Мисля, че разбрахме. Благодаря ви, госпожо Манолова. Има ли въпроси, коментари, бележки? Заповядайте, госпожо Цачева. И аз имам няколко въпроса. Значи, по принцип, предложението е разбираемо и може да намери подкрепа, но искам да поставя въпроса с прозрачните бюлетини. Вярно е, че сме предвидили правила за това как трябва да изглежда бюлетината с тегло и така нататък. И въпреки това, такива правила винаги са съществували във всички провеждани избори до момента, при всякакви видове правна регламентация. И въпреки това, и към частичните избори есента на тази година, 2013, отново имаше прозрачни бюлетини. Не е ли крайно време да помислим и да криминализираме деянието, когато длъжностно лице отговорно за последната фаза не упражнило достатъчно контрол, така че бюлетините да дават възможност вота да не бъде таен, да се носи и наказателна отговорност? Поставям го като въпрос. Благодаря ви, госпожо Цачева. Разбрахме. То е допълнително предложение. Т.е. по-скоро е теза за момента. Ще видим дали ще стане предложение. Аз имам въпрос по предложението. Дали става ясно от този текст? Значи, който в нарушение на правилата отпечатва бюлетини за гласуване. Сега, регламентираните бюлетини са оригиналните. Аз ако се направя по формат образец, такъв какъвто е прият от ЦИК и на страницата на ЦИК, на моя си компютър, бюлетина, каква да е, независимо какви правила се е приела ЦИК, това също бюлетина ли е? Нали? Тега и оттам нататък, тъй като аз мога да го изработя на моя компютър еднократно или многократно, това нарушение ли е? Това е първият ми въпрос. Вторият ми въпрос е, преди малко правихме едни санкции от 5 до 15 хиляди лева за конкретни физически лица,
едни тежки санкции, в момента при такова тежко нарушение, с което може да се манипулира целият изборен резултат, конституционният ред на държавата да бъде подложен на риск, ние ги наказваме с 1000 лева. Аз. Ама най-малкото, което е, предлагам финансовата санкция да бъде максималната, каквато е била в санкциите, за да е ясно, че това е най-тежкото нарушение, но от друга страна трябва да е ясно, че мостре всеки може да направи. Е, как да не може да направи? Всеки може да се направи мостре. Всеки различава оригинал от мостра. Това не може да се забрани на никой. Едно момче на 13 години, на 16 години, добри компютърни специалисти, само и само от любопитство. Нали? Да види какво ще направи. Той ще седне и ще го изработи сигурно по-добре от мене. Сегашните младежи са добри компютърни специалисти. Именно заради това. Именно заради това. Ако ние дадем възможност всеки да възпроизвежда, къде отива гаранцията за брой на бюлетини, които участват в изборния процес и така нататък? Уважаеми колеги... Предложение може ли да направим все пак аз водя? Ще ви дам думата като вносител да коментирате всичките предложения. Така, правя редакционно предложение, колеги. Който в нарушение на установените правила отпечатва в печатница бюлетини за гласуване... Аргумент за противното излиза, че... И няма на принтера, човек може да печата А3, то не може, то е ясно, че е мостра. Когато е в печатница, обаче може да има идеята да манипулира избори. Така че, нали разбирате, нека да разграничим, в офиса някой нещо си отпечатва от онова, което някой се опитва да манипулира изборен резултат. Аз така го разбирам. Иначе в другия вариант не би го подкрепил. Аз на всички извън... На всички избори съм рисувал бюлетини във всеки, то е сигурно 100-150, докато ще приеме решението за техническите карактери. Сега... Да, заповядайте. На вносителя първо да дадем думата. Съгласявам се с вашето предложение за увеличаване на размера на глобата. Просто подхода към глобите е различен в наказателния кодекс и в изборния кодекс. В изборния кодекс, защото се работи с едни високи размери, като най-тежко нарушение сложихме максималния размер. Така че и тук според мен можем да възпроизведем от 3 до 15 хиляди, както го записахме, за подобно нарушение и в текстовете на изборния кодекс. Ясно е, че това е сериозно нарушение. Отпечатва, тук сме отбелязани бюлетини за гласуване. Ясно е, че мострата не е бюлетина за гласуване. Ясно е какви са установените правила, че се отпечатват в печатници, по определен ред и прочее. Мострите не са бюлетини за гласуване. Поред мен е ясно. Да, благодаря ви, госпожо Манолова. Мисля, че за всички стана ясно, тъй като и нашите стенограми са публични. Ясно е, мострите, които могат да се правят в офисите, не попада в кръга на нарушенията, предвидени в този текст на параграф 28. Заповядайте, госпожо Цачева. И да допуснем, че в една партийна централа или в щаб на инициативен комитет има един 16-17 годишен, както казахте, такъв специалист, който хаква софтуера на печатницата и под формата на, и под формата на мостра той влиза и разпространява бюлетините, да, които се очакват да излезнат от печатницата, за да гласуват. Да. Може ли да направя един коментар? Да. Повече спирам да говоря на тема бюлетини и никога няма да говоря в тази комисия, сигурно. Колеги, десетина години в ЦИК сме говорили за защита, микрозащити, не знам си какви защити, всевъзможни неща сме правили на бюлетини. Винаги сме били толкова секретни и толкова защитни,
Никога не се е налагало да се проверяват с микроскоп микротекстовете на защитите на бюлетините, които се правят в печатница, които на никой принтер не могат да се направят, ако не е в печатница. Нали ме разбирате? И ред други защити. Значи няма форма на параноя, че в някой офис някой може да произведе оригинална бюлетина. Печатницата прави защити. Винаги има защити. Винаги. И е предвидено и в този кодекс ЦИК да предвиди защита. Въпросът е, че... Да, приключих. Повече не го обяснявам. Подлагам на гласуване, колеги. Първо... Да, заповядайте, госпожо. Да оставим текста за промените на наказателния кодекс за понеделник. А не, аз искам да ги гласувам на тези предложения, но ако имате, примерно, някакво предложение, може да го прегласуваме. След това в понеделник. Добре. Да. Да, колеги, принципно да се разберем, че принципно приемаме направеното предложение с уточнението, че до понеделник различни редакции може да претърпи този текст, ако някой от членовете на комисията има предложение, гражданския сектор тук вече не трябва да правят предложение. Само членове на комисията. Който е съгласен, колеги, моля да гласува. Това се отнася и за всички други текстове, в които се намери някакво несъответствие или по някакви други причини член от комисията предложи да бъде прегласуван. Нормално. Колеги, който е съгласен, моля да гласува. 12 за, против няма, въздържали се няма. Прие се предложението по принцип с уточнението, че могат да се направят редакции. Сега параграф 28 по вносител, заедно с приетото предложение. Който е съгласен, моля да гласува. 12 за, против няма, въздържали се няма. Като се има предвид, че нали, все пак отпечатва в печатница, да се коментира като един вариант. Написахте за наказателния, нашите гласове са въздържали се. Така ли? 8 на 4. 8 за, по принцип, като има уточнение, че могат да се претърпят редакции до понеделник и 4 против и за двете гласуване. И за параграф 28 по вносител с приети предложения и приемането на предложението. Да. Колеги, още малко. Параграф 29. Госпожа Цачева има предложение направено. Госпожа Манолова има правени предложения. И има още само няколко методики да ги разгледаме. 29 е само нашето предложение. Значи, ние предлагаме да се заличи точка 3, където се предвижда нова алинея на член 21. Конституционният съд се произнася относно законността на изборите за народни представители, на избора за народен представител и на избора за член на Европейски парламент от Република България в едномесечен срок от постъпване на искането. Считаме, че този срок е изключително кратък и тук не би могло да се ползва аналогията по отношение на сроковете за избор на президент. Там накрая обикновено се стига и до балотаж. Много по-малко участват двама кандидати, докато при тези така широко отворени врати за гражданското общество, облекчени условия за партии и коалиции, в рамките на един месец, според нас, е невъзможно Конституционния съд да изпълни това, което като законодатели бихме му вменили в задължение. И заради това предлагаме този текст да бъде заличен. Да си действат текстовете по Закона за Конституцията. За Конституционния съд. Разбрахме, госпожо Цачева, вашето предложение. Госпожа Манолова иска думата и аз ще направя предложение в зала. Уважаеми колеги, странно, но наистина Конституционният съд не е обвързан със срок, в който да се произнесе при оспорването на избори за народни представители или за избора на отделен народен представител, което в крайна сметка не е нормално. Става дума за избори и произнасяне извън разумните срокове. По принцип застрашава стабилността на институциите. Ние сме предложили едномесечен срок, защото това е предвидения в Закона за Конституционния съд със срок за произнасяне при оспорване на избори за президент, но бих се съобразила с направените бележки да предложим срока да стане двумесечен или тримесечен, но да е достатъчно разумен, когато става дума за обжалване на избори. Другото не е нормално.
Аз приемам бележките ви. Наистина не е нормално да няма срок, в който Конституционният съд да се произнесе. Едномесечен срок считаме, че е кратък и бихме могли да мислим за 2-3 месеца. Някъде там. Какво значи? 2 или 3? 2 или 3, просто вие как го предлагате? Ми предлагам 2, ако до понеделник някой измисли нещо друго, можем да го предлагаме. Точно е 3, например. 3. Да. Да. Колеги, аз нещо тук не можах да разбера. Искам да получа яснота, ако вносителите могат да ми разяснят. На кой народен представител Конституционният съд, на какво основание ще му прекратя мандатите? Искам ясно да го изчетем някъде и да го видим. Колега, тега, в любимия ви документ. Да, да, да. И искам да го прочета. Наизуст не го знам. Юристите нека да ми кажат. Аз искам. Член 149. Точка 6 е за президент, точка 7 е на народен представител. Член 149 ли казахте? Алинея 1, точка 7. Така. Значи, член 149, алинея 1, точка... 7. Така. Да, да, може законността на изборите за народни представители, избора на един народен представител или на народни представители някакъв брой. Тоест, тук аз както чета тези текстове, може и да не ги разбера, но това, което чета, той се отнася не за изборите, а за избора. Да. Ами така пише в Конституцията. На конкретния народен представител. Да, или на 5 народни представители избра. Или на 5 народни. Значи съвкупността от оспорване на 240 народни представители дава възможност от оспорване на изборите като цяло. Или на отделен, или на отделна група, например от един многомандатен избирателен район, или от два, или вече... Добре, нека това да го оставим за зала. Явно е, че тук си влизаме... На всеките избори оспорването е в член 66. Член 66. Ама аз не схванах, той твърди, че изобщо не може да бъде оспорван изцяло избора. Изцяло избора също. Не, не, не го виждам. Дали. Щото изборите, като приключат кодекса, нали, предвижда обжалване в Конституционния съд. Има и решение на Конституционния съд, който... Нали, няколко пъти се обжалват избори с различен успех. Да. Да, да. Ако искате да го оставим за понеделник, да го приемаме по принцип с двумесечния срок и който реши да прави някакви редакции сега, защото часа е 9, да ги четеме конституционните текстове сега. Сега аз имам предложение да гласуваме параграф 30 и да оставим методиката за понеделник. Просто от нашите няма кой да излезне, отивам в БНТ. Да. Колеги, параграф 30, мисля, че първо параграф 29 има консенсус за отлагане, който е за отлагането, моля да гласува. 12 за, въздържали се няма, против няма. Колеги, предложение за параграф 3 има от госпожа Майя Манолова за влизане в сила на кодекса. Колеги, извън тези параграфи има едни приложения, съвсем накратко и тех ще ги разгледаме, но първо последния параграф 30 по предложение на госпожа Ману. 29 гласуваме. Да, но ли го отлагаме с консенсус? Не, гласуваме го в 29 с двумесечен срок, ако има нещо понеделник. Да, по принцип го приехме и понеделник ще го гледаме. А по принцип, ако е прието, значи параграф 29, ако е прият, по принцип е прият с 8 за, и 4-ма въздържали се. Добре. И ако в понеделник имате нещо, ще го и параграф 30 го подлагаме на гласуване. 12 за, ако не възразява госпожа Цачева. Не възразявам и моля да оставим приложенията за понеделник. Така, и още един въпрос.
Тъй като, колеги, наистина, ако искаме с изборния кодекс, който живот и здраве ще изберем, да има достатъчно време да се избере ЦИК, президента да си назначи членовете и прочее, за да се случи всичкото това, би било добре в сряда изборния кодекс да влезе лека по лека в пленарна зала. Затова ви моля в понеделник да направим заседание. Събота и неделя са, слава Богу, два, нали, достатъчно дълги дни. Всеки да огледа отложените текстове. И ви предлагам да се съберем в понеделник в 9 сутринта. Моля ви, господин Карадая, да. Вече който има да излиза, да влиза, аз ще го моля господин Карадая да води тогава. Той се справи без това по-добре от мене с тази работа. Благодаря ви за комплиментите. Аз не знаех, че... Че има талант. Талант. Добре, да. 9 часа вечер в понеделник. Добре. Тук като не е истина. Понеделник са ли заседават само членове на комисията, защото е само ясно. Точно така.